по-лесен начин. Взима ти където. Ножка за ножица за пресаждане. Вижте какво прави. Слагате тук. Натискате. Това нещо го изхвърляте. Вижте какво са. Буквата умее. Както пъзлите, като ги нарежете. След това взимаме. Къде? Слагаме тук обаче от обратната. Вижте на къде на посълбърза. Това нещо влиза в ето. Готово. Тези ножи между другото са много добри. И за дръчена стават, за пресаждане стават. За това се чуих, които не знаят. Видяхте какво са? Това е ножица за пресаждане. После ще обясня всички. Така, това нещо вече обаче, тук нататък какво правим? Има и съндъци, там на табло. Нареждаме ги в съндъци с стърготин или талаш. При много висока влажност, локнем ги, ето такива съндъци. Обаче ще ни го правим за вкореняване, за нещо друго го правим, сега ще обясня. Значи ги нареждаме тук вътре, що са съндък. И ги държим в помещение, много при температура между 26 29 градуса. Много висока температура и висока влажност. И се обаче отгоре, сякаш. Моля? Горе се покрива. Да. Покрит се само с талаш. Или стърготин. Тук, той не е за вкореняване. Значи на той място е тук. Тук нищо не сме вътре, нищо не вътре. Така си, както стои, така сме сложили. На това място тук почва да се отделя едно нещо като пяна. Това се нарича калос. Като предстои едно известно време, това нещо се втвърдява. Става е това нещо. Нищо не е вързано. Той се втвърдява и става нещо. След като се получи това нещо, някъде от порядъка на 2 седмиците, до 20 дена някъде се получава това нещо. Оттам ги вадя вече тези пръчки от съндъците, както се е така, нали? И ги нося в оранжерия или направо навън. Ей, тази лопак. Та вече ги вкореняваме. Тук няма корен. Вкореняваме. След като ги вкореним, получават се трите в корените. Тук отдолу излизат, те са най-важните корени, които ни трябва. Сега не ми се вади да ви кажа как са корените. Някъде от 3 до 4 корена с големи се получават. Стъпал. Тук по средата се получават и междини и тук отгоре се получават и те наречени росни корени. Те са махат. И те са махат, една са крайната. Значи, как ги засаждаме. Правят се тирове, с съдилото, на 20 см едно от друго, навъчваме се пречките и тук тези вече се вкореняват. Значи отдолу, това е нещо подземно село и за корените. А тук, след сме оставили едната топка, или двете от културната част, на солта, който трябва, излиза това нещо. Вижте? Избиват пръчки. Дали ще една или две, няма значение. Това вече е готова лозичка за засаждане където искаме. Сега избор на място, имате там гледам при госпожата. Той има друг ден, ще говорим, защото е много време. Ще ни отнеме. Така. И готова е лозичката за кореняване. За засаждане. Ето. И какво правим от нататък? Изкопаваме на 40 на 50 и вече готово. Вижте. Почвате отделяме. Сега, знам дали ще чували от вашите по-възрастни там баби, ялци или нещо. Как наричат горния слой на почвата? Сега, като копаете някой, като засаждат нещо, то с горния слой на почвата, те го викат слънчев слой. Не е точно слънчев слой, а по-богати на почвата. Отделяте го от едната страна. Примерно една лопата, отделяте. Другата пръст, отделяте от другата страна. И какво става след това? Тук на мястото на ямката долу, където сме изкопали, слагаме, по принцип сега слагат, едно време се слагаше огнила от доската, обаче не е огнилата, задължително. Те, че огнилата е. Обаче сега слагат изкуствени торове, МПК, азот, фосфор, калий, те са комбинирани торове, слагат се на дъното. Айде да кажем условно една шепчика. Върху този тор се полагат малко почва. Слагаме лозичката. Тази лозичка, виждате ли? Същата в коренената слагаме. Тая почва, която сме извадили първоначално, дето как слънчево детство отиде, тя влиза обратно, тя се засяга долу. Пък другата остава отгоре и се притиска много добре. Притъпва се. И се слага едно маркиращо колче, да знаем къде е лозичката. А тук, вижте сега, тази лозичка не е оформена още.
Като не саждаме, той го махаме цялото, а това го режем на 2 пътки от тук. Режем си го на 2 пътки. Ето виждате, ето това нещо ще стане. 2 пътки. От тези 2 пътки на следващата година вече ни излязат 2 филиса нагоре на. Значи тук трябва много да разпредставя, защото няма как да го казвам навътре всичко. И тези 2 пътки ги закриваме с рохка на пръст. С ръчичката, обаче не смути. Да не шипим пътки. Я отварим кора след време, разбутваме тази кора, защото не могат да избият. Ако валят дъждове, аз сама се завърна. И ето имате засадена лозичка. Вече чакате от тук да тръгнат нагоре тези светорастия и вече оттам нататък почват резидбите за формиране. Там има и табла, обаче ние днеска за резидби да няма да говорим, да не да представим. Така. Тай. Кои са инструментите? Това виждате, една долъчнеж да я прави впечатлението. Много странно. Така, прави впечатление. Зъби. С зъби, ама виждате, то с нощ са доска да стои. Не са разминали. Значи, това са... Сплесква да направи. Нищо не спрескавиш. Не спрескавиш, просто може да се удря в другото. Сега, не е по-лесно. Това са те наречените овощарски ножици. Вижте разликите между едните и лозарски. Тук имаме разминаване. Нали? Нямаме пресрещане, имаме разминаване. Като другата ножица. Така. Тъй, ето ви видите, те са лозарски ножици, те наречените тип конде. Френски. Не френски, във Франция са измислени. Те са специално немски. Те са не френска. А най-добрите ножици трябва да кажа са на швейцарската, на фирмата Фел. Но не са и много скъпи. Те са не много ефтини, са около 50 лева, но сравнително ефтини. Така. Тип конде. Те са лозарски, виждате? И като започнете някакво да режете, запомнете. Вижте рамото как отива. Значи те са режещата част, нали така? Вижте рамото как. Винаги може да се фаща тази режещата част, пръсти в статуи. И се фаща така. Смейте се, обаче много често го правят това нещо. Аз не го казвам да правя. Сега аз няма как да объркаш, защото такава е формата. Ама нямам... Имаме... Етаз... Няма за пръст. Как? Няма да бъдеш объркаш, ще ваниш. Да сняма, защото тя е направена ергономичната дръжка. Направя няма как да объркаш, обаче ще объркаш. А запомнете, защото силата е винаги в пръстите. Тя е много така, 40 лева. Така. Значи, той са ножици. Ето ви една друга ножица. Прави впечатление това. Овощарска. Защо? Само, че тук не е с метал, някаква твърда плата. Значи да са овощарски. Другото, което са просто тройчета. Обикновено тройчета. Обаче не много обикновено. Много го режат. Знаете ли защо е? Вижте. Защо е направено? Здравейте, вие сте участници в клуб Млад фермер. Представете се. Казвам се Симеон Донков Иванов от основно училище Дани Овков, 8 клас. Съм Танзасион Патансов от ПЗГ Климата Арканищи Влясъв и съм 10 клас. Какво ви мотивира, момчета, да изберете точно този клуб, в който вие сте се записали, защото има и други направления? Дядо ми отглежда земи и като порасна възнамерявам да работя за него и се включвам в да съм подготвен. Да бъдеш готов практически за бъдещия живот. А ти? Мен няма личи много тази специалност. Аз се занимавам с практически, как да кажа. Аз се занимавам с тази дейност. Не много силно, обаче умерен. Значи това е ваше хоби извън училище, а ти, Симеон, си още ученик в основно училище Йордан Йовков. Мислиш ли да продължиш в нашето училище тази професия? Да, възнамерявам да продължа тук с точно тази професия в паралел към Млад фермер. Добре. А какво ще кажете за лекцията, която ви изнесе господин Балев? Тази лекция е много полезна, защото всеки трябва да знае най-малко за обща култура, как да си отгледа лозото добре, да му даде да му произведе порости, след това другите неща са. Значи това е част от ежедневието на повечето хора, особено и в нашия район. Точно в момента се зарязват и лозята. А ти какво ще кажеш? Лекцията беше изнесена много добре, показани всички инструменти, как работят, как се прави всичко. Имаше практика на място и така се запознахме
общо само с такова, не професионално. Благодаря ви, значи сте доволни. Да. Здравейте, госпожо Бурлакова. Вие сте ръководител на клуб Млад фермер. Какво ще обясните за вашия клуб? През месец октомври тук сформирахме този клуб Млад фермер, поради това, че имаше огромно желание от страна на учениците от 9, 10, 11 клас. И за мое най-голямо така очудване, желанието на ученици от основно училище Йордан Йовков, което само може да ме радва и така малко да напърсва моите дейности в програмата, в която аз съм се поставила. Целта ми е да запозная учениците с основните дейности в селското стопанство, като съм ги разделила в направления растениевъдство, животновъдство, лозарство, овощарство. В продължение на тези 9 месеца ние едва ли ще можем всичко да усвоим до края, но основните неща, които поне за тях така на първо време ще са интересни, ще могат те да ги овладеят, това са по-основните неща в лозарството, градинарството, зеленчукопроизводството и така нататък. За тази цел се опитвам в някои мои така упражнения да каня и специалисти, които могат по-добре научно да им обяснят, да им покажат, но не смятам, че само с една лекция могат добре да се усвоят тези знания. Затова сега с настъпването на пролетта и възможностите да излезем на полето съм предвидила практически упражнения, като посещение на една овощна градина, създадена по един европейски проект, да могат на място да видят как се засажда тази градина, какви мероприятия се извършват. Също така посещение на лозов масив, който се отглежда от един арендатор, а когато вече настъпи лятото, и посещение на един масив от лавандула, също засят по европейски проект. Те вече спадат към екологично-маслените култури и по този начин да могат и практически, не само теоретично тук да показваме, но на място да видят начините и формите за отглеждане, както и субсидиите, които получават тези земеделски производители, за да могат да стигнат до края да реализират проектите си. Както разбрах от участниците в клуба, които интервюирах вече, те желаят да продължат за в бъдеще тази професия, да стане не само тяхно хобби, но и с това да се занимават цял живот, за което може би се дължи част от това и на вас. Беше проведена лекция от всичките инициативи на проекта с вашия клуб Млад фермер, изнесена от господин Балев. Какво ще кажете за лекцията? Тази лекция беше с такава цел да се подготвят учениците в класната стая с основните инструменти за резидба и облагородяване на овощни дръвчета. Затова направихме така и сухи тренировки в класната стая. Времето не позволяваше да излезем навън и да могат да знаят как се облагородява едно дръвче, как се присажда на кален пък, как се коренява една лозичка и как последствие какви обработки подлежат. И целта ми беше да видят и да пипнат и да могат да потренират това облагородяване, за което мисля, че те останаха много доволни и се включиха с много голяма ентусиазъм. Благодаря ви много.